Здравейте, потребители на YouTube. Днес ще играем Майнкрафт с Румчо, Геша и Милен. И да си се чува брати в клипа. Да. И да, нашите много викат. Абе нима бива той дърво аз намерих. Добре, твой си. Аз го платих. Така. Платих му данък. И сме Сега на в остров. момента сме само аз и Румче. Румчо. Румчо Аз ще за разговора само да почна. Играем на един мой приятел сървъра, Ето е дедка. който е с камачи. Защото в другите сървъри много са грифа и такива глупости. Брат вика няма ти гледа клипка. Брати и реве като насъл. Аз ще го махна звука къснато пърначално. Мръзно я да спи. Намерихме лава, само трябва да намерим животни да вземем изпечени. В мръзината такова да си те гледа с рапса, защото Така. пълна компас глупости. И да. Така. Малко дръвчета, аз ще живея на пустинята. С това ще живее с мене. Стига съм живял с тебе, добре. Ще живее с мене. Съгласен съм. Така, така на кокошка. Колко дара събра? 10, 11. Аз 15. Кошката трябва да дарите отдолу. А, така. Ти пък ептен да ставите, сакаш. Ама ди. Не, бе, по-бързо мира. Почнах да стига, кажете здравейте. Мара Здравейте. Vbox. Vbox е YouTube is the best. Мара вибоксери. Само че... Така, и аз Да. снимам, двама снимаме. И аз искам си мързи да стигля в рап, скам тасия. И направо с камтасията снимам. Бе да бе. Само да Ма си... с камтасията стават тъпи клипчета, Руми. Да. Както ви така. Ай се прибират. For the win. Да съберем малко дърво, и... Събираме дърво, ще събера около 20, ще ми е достатъчно. Нам... Аз го събрах вече. Така, Здрасти нашите. станаха повече. Здравейте, нашите. Само малко листа трябва да събера, така да видим нещо дали ще Вие какво падне. правите толкова зрами, бе? Така, супер, това ми трябваше. Златко, Да са ми дръвчета. Златко. Да. И... нали Сега ще знаеш какво не е? съберем малко. Нали знаеш Иван? И кой за него? Знам. И нали майка му сега на гост вкъщи. Аз нали отивам хора с тази взема една вафа и тя ме вика, че я да те питам нещо и вика, за какво Златко кара да пи Мерич нещо такова и аз искам, защото Мерица закача от пиене и тя вика, не дей да го пити, те не е добре. Злати? Да. Да, с координатите. Ти Координати. играйте ли бе? Сега Опа, ще чакай. само да намаля малко звука на Чакай, момчетата, че не че... мога да се намира кой е Защото ги толкова. чуваме и не Що ти мога. ги пише Тук намерих някакъв човек. Гледам. Минус Геша. 136, 6. Y 71, Така, и сега тази... минус 18. Малко ще събера още малко дърво и ще се установя някъде Не са. мога. Чакайте Начало. малко. Ще стана малко, сега идвам. Къде до мене пича? Бокс бе, Геш. Малко отидах до едно място. Норми, тук ли си? Да, събрах почти един стак дърва. Това място. Аз имам 23, защото Аз 48. тук учихме Марти как се върти халва, как трябва да е хвани. И спирам ще се загуби. върна като си намеря място за живеене. Какво, Роми? Ала купихте ли? Да, бе, знаеш кой е яко изярах по цялото. Така, не съм лаком. Как ти да е. Само малко. Аз спрях да снимам докато не намеря място къде да живея. Аз пък сега събирам дърво и направо се заселвам, където ми падне. Роми, къде си? Ари, чакам те. Събираме така дърво, малко по-напред. Така. Сървърът е много хубав. Много тъпе. Само дет няма такива хомом, защото много забива. Много тъпе е И сървърта. телепортове не ползваме, защото Сме пичове. трябва да се свиква. Злати. Така. Да разпъзват. Ще спра телевизора. Много ме бърза някаква мишката и ми забива. Улей, тук ще е много яко да си направим къщичка. Идваш ли, Руми? Ами, координати. Е, пак ли? А, не виждам те. Да. Ей, тук искаш ли? Това тук Къде? ще го разбием. Тук Охо. напред ще има такова Още удариш. 4 висока Не, тръстика. защото има горичка до нас. Искаш ли? Хубаво. Добре.
Така. Прибраля, Дай бе. всичкото дърво, аз ще направя такова. Ето, чай си оставя малко. Те сега. Шит, Си джунгла. оставя 4. Ще отиди за такова. Ето всичко. Там го метна злати, върни се. Добре, отиди за такова, за камъни, ще можеш ли отидеш? Добре, добре. Ще сложа тук до ей това дърво там, където си ти. Аз направих. Нищо е. Един врата да се бъдат. Златна ябълка, по кои дървета имаме? На... По никой дета сам си я правиш. Злати, дай Само ми. една лопатка ми трябва. А как се прави, Кеш? Чакай, Значи- какво искаш? Дай Голден дървото нагет си го изтрава. заграждаш. Как? Имаме фил плюс! Аре, не го ли метнах? Ага. Не, обработено, имах 12. Не ми трябва. Злати, като му А, прати обработено координати, 12. тези координати. Огати лага. Чакай малко. Какао. 2, Ма- 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нямам храна. Ето. Мерси. Така, тези лопатки ми трябват само за малко. Аз викам да живея с вас, Злати. Съгласен. Защото Само злати. да О, знаеш как забива човек? След 5 минути ми да копчето. Ще забива, бе. Защото И на мен те. Веднага ги пуска, брат, купчетата, поне при мене. все пак записвам. Това е проблем. Руми. Той не е румбата, той. Геш, ето ти лопатка. Ама дървена, за сега. А ти имам. Пак е нещо. За ко ти е пясък, е, Злати, за ко Не, събирам. бе, тук ще е къщата. Гей, може да му телепортнеш при вас. Няма тя телепорт. тръгна. Казвам, че Само- координати идваш. Дай координати. Само Хи- папте. Минус 120, хикс минус 125. Ама как се изкарваше картата, бе? С Хикса. X. О, Ето между- е. Къде Те не я ще... изкарва. Ому, Само. Той с няма българско- рейсове, брат. Ти ако нямаш рейс минимап, Не, нямам. Това ли беше? Колко си гледал, си запомнил. някой се изрази много яко. Аз се без да искам. Така... Няма да Ама ли заснемем малко? този път много. Що не действа? Ами изключва го. Чакай, Откъде копчето? Бе? лопатката сега ще свърши. Румен трябва да донесе камъни. Кабалстон. Там долу Натачи, виждам. да, всичко. Така. Абе, как трилева на тати ги върнах? Аре, стига, бе. Триля. Така. Геш, тук ли си? Да, Руми, Геш, аре, тя бе, може да си смъкне намери рез минимум. камъни. Кабалстон. обрат има занимава, ти си някакъв индианец, където не мога играеш. Това ми... И ти трябва ми рейс минимал. Цветчета ще ми трябват. много. Цъкаш F3 се ориентираш там по тези координати. Аре, човек, трябват ми камъни, могат. Бомбаница, чуваш нещо? Да, изобщо. Сега вече се чувам. Ох, как не се върти мишката, не мога да разберах на къде съм. Сега вече чувам ли се? Да. О, мишката направо се едно и на 100. Геш, ви на минус колко ще кана? Защото Ромчел Минус 125. Ама хикс, нали? Да, Доста и лопатки Z. Z минус 60. Един меч. Ти ще го направиш ли са в първите няколко ден? Няма такива работи. Така. Геш. Елате всички и сега ще го направим набързо. Мина. Не е доставена, ама... Набързо ще изкопаме тук. Първо къщата, значи ще направим колко трябваше ручина, дължината, после нататък ще оправим. Къде видя мина румба? Не е такова. Равин ли каска? Да. Още не сме намерили такова. Давай, коло Да, нямаме. аз го виждам от каравина. Храната ми свършва. Геш, после ще Моята мъкна. между другото. Да. О, искате ли да направим къщата, едната част от такова? Sandstone. Може. От пясъчен Аз камък, искам да- ако някой не разбира. Аз стоям да търся храна. Така. Окей. Тук ще стане много хубава къщичка, само трябва да направим стенство. Гъби. Ако имаш и червени. Има. Ще намериш, спокойно, събирай ги.
Аз намерих айрон между. Едното стъпало. За изкачване на Аз да. къщата ще излезе напред, да няма да е само това. И с ма... Ги шай направи го прете няколко дена, бе. И то сега не е нощ. А не, само да е слоната е навънка. Добре, да в мине. Може да взема погледна респи. Златието. Какой ти? Кол. Тая клас път кол. Добре. Не, на мен ми трябваха много малко. Да, малко, да я направи няколко лопатки аз. Или А да, мен ще му би Ей ти лопатка. Арчер тук. Напред де. Всичко ли да копаме? Не, тук не дей. Тук ти го оставяш, той се стъпала нагоре. А си? Чета храна нямаме. Ти си пич сега ще дадеш. Аз убих 7 Няма да крава. дай нищо. Ей, толкова ще е широка къщата. Аз събирам санд. А, Е уау. нужен. Идите да копате много тук близко до къщата. О, ябълка. Та много смутано. Златна ябълка намеря ли от някой дъра? Да. О, 4 ябълки намерих яко. Ай, за тебе е две, за нас по една. Опа, чакай, че взех ябъл. Или ти ще ме телепортиш. Трябва да си купя пясък, иначе не отгоре. Изядах едната. Руми, може ли лопатката, ако не ползваш? Дай няколко кобълстон. Една ябълка ми остана, няма да я дам. Дай едно-две кобълстон, 3. Как едно-две? Еми, 1, 2, 9. А що играя на? Аз на кой играя, бе? Дайте ми къбълстон да направя една печка. Дай, аз идвам точно с 9 кобълстон. Аз направих печка. А, ти имаш ли? Дайте къбълстон да направя печка, аз вече направих печка. Добре, бе. Фък логик. Ти съм казал дайте къбълстон да Прикольно. направя. Сега ще макара тя се качвам догоре ли? Златко! Не тук, сега ще ставам. Златко, вземиш пържолите, бе. Чак. То сигурно добре не играе. Не, бе, аз съм... Къде беше той изкуда, бе? Ай, къде? Аз съм за малко само да снимам. Ела, вземиш пържолите. Злати, я ми напред джамове, бе. Слушай там да се... Тя се качвам. Не, бе, аз сега спирам за малко. От ще хапна. Чак са ли ще да ти, бе? Аз до сега ядах, сега ще имам торта. Само да покажа горе на клипа и... Айде. Оф, бягайте ги тия смулт сан